толкова хора имат възможност да видят. Детския пленер продължава до 23-ти, когато е изложбата и както ви казах, когато ще разкажа спомени за Рада Андреева, нейната внучка. Значи златарите са изработвали тая част. Диадемата, шапката, обиците, гривните, други неща. Но тия нанизани пионети, тясно си ги правили момичетата най-вече. Златарите също могат да го направят, но момичетата са предпочитали те да си ги направят. А също и тая част. Това е основанието за вярване на легендата за болярския произход на първите заселници, които идват от Търново. И защо? Когато се сложат сука и жените винаги са се слагали червени бутушки. Втората половина на 19 век едни бутушки са стрували 70 гроша. Това е мерната единица по него време. И обикновено са ги внасяли от Русия. Не, че в нашия регион не нямало обощари и не могат да се правят червени бутушки, но традицията е била много силна. Още нещо за сукая. Има една много популярна мозайка на императрица Теодора в църквата Сан Виталий в Равена. Това е 527-565 година император Юстиниан. Императрица Теодора е съпругата на император Юстиниан. По него време, това е източната Римска империя и Равена, цялото Адриатическо крайбрежие е било към източната Римска империя. В една мозайка в Сан Виталий в Равена, императрица Теодора е изобразена точно със същата диадема, със същите ето тия елементи, само това го няма, това е направено на самата идрея. Естествено, че да се разповете всичко дърви промяна, включително и накита. На нашия накит от Византия вероятно преминава в българския царски двор. Се оказва, че е много добре, когато имаш такъв един съсед с вековни културни традиции, от Византия, българския царски двор и стига до края на 19 век, когато е носен в Боженци. Той е носен не само в Боженци, носен е в тая част тук около Габрово, също в Елена. В Трявна е носен до 1814 година, когато за да разрешат да построят в Трявна часовникова кула, са поискали жените да свалят сукаите. И са ги свалили, разбира се, за да имат часовник. В Габрово е носен долу-горе пак до същото време, но не защото са им поставили някакво условие, а защото е минал като мода. Всяко нещо си има мода. Докато тук, в Боженци, той се запазва. Първо тук не е имало турци, тъй че нямало кой да го поиска. И после традицията и самочувствието, че са потомци на болярката Божана, явно се е имало своето значение. Аз трябва да ви кажа, че и до ден днешен старите боженски фамилии живеят със самочувствието на преки потомци на болярката Божана, което няма нищо лошо, човек трябва да има самочувствие, разбира се. Ето е нашата болярка. Я нагледихме почти. Гривните, които сега излагат, са си също част от украсата и те са оригинални. Така, те са също оригинални. Няколко вида са носени, ние сме подбрали тия, които са носени най-масово. Човек не може да сложи всичко, пък ще стане като коледна елка. Ето ми бива разпускане. Така. Сега 4 дена трябва да стои така да нарисува. Как е съвършенства за вас? Да, 4 дена колко му е? Лекарата ще видите едно бутри от само, че... Само с лекарата, да, трябва да я прави малко правно. Значи се помъчихме да
долу-горе какъв музей на живописа, каквато ли да на Рада Андреева.